3-4, който иска, ще се радвам. Ето правя място в момента. Топлички са, наистина. Даже ето така, за да виждате. Наистина са феноменални. Тестото вече е готово. Оставили сме съвсем малко част от него, за да го оформим. Супер лесно е. Не знам дали така изглежда за вас, но наистина е такова. Сега ще го разрежем на парчета, ще оформим топка, ще се постараем доколкото е възможно и действаме нататък. Много се радвам да ви видя. Приятна изненада и сега малко брашно. Ти се справяш много добре в кухнята, така съм забелязала. Не, в Инстаграм друго виждам. Сега режа го нагоре-долу еднакви парчета. Хубаво е да са 80-100 грама. Здравей, ти как се казваш? Вили, може ли така да се обръщаме към теб? Приятно ми е, хайде да се захващаме за работа. Ето за Вили, ето за Адри. Така, и сега правим